Здравейте всички! Днес се проведе 35-то редовно заседание на Общински съвет Силистра. Както знаете, аз съм общински съветник там. Искам да ви представя набързо дневния ред. Какво гласувахме днес, какво се случи, моето мнение и общо взето едно кратко резюме на това, което се върши на едно заседание в Общински съвет Силистра. Дневният ред е от 22 точки. Започваме подред. Първата точка – изказвания и питания. Искане за изказване от Тезджан Лазов. Господин Лазов направи изказване, каквото има право да прави абсолютно всеки един силистренец. Може да говори 3 минути в началото на всяка редовна сесия по обществено значими въпроси. Господин Лазов говори по повод планираното изграждане на ветрогенератори в община Силистра. Неговото твърдение беше, че общественото обсъждане, което се проведе декември, не отговаря на изискванията и не е валидно. Той иска да се проведе ново такова обществено обсъждане. Аз съм съгласен с господина. Просто предстои да видим ние като общински съветници дали въобще можем да направим нещо по въпроса. Аз мисля, че не можем да предизвикваме ново обществено обсъждане, но предстои да видим. Аз лично това, което зависи от мен и Възраждане като партия, което зависи от нас, ще го направим, за да се стигне до решение, което удовлетворява исканията на хората. Все пак това е смисъла на демокрацията. Втора точка – уреждане на бюджетните отношения през 2026 година. Това е временен бюджет. Понеже държавният бюджет все още не е приет, всяка община е длъжна да приеме един временен бюджет. В нашия случай е с леко съкратени разходи, понеже има липса на средства. Трета точка – разходване на средства от дължимите отчисления по член 64 от ЗУО. Тук става въпрос за отчисленията, които се правят към РИОСВ Русе на 1 тон отпадъци, битови отпадъци, изхвърляни в сметището. Тези средства ние всяка година гласуваме да се върнат обратно в бюджета, за да може да се покриват така или иначе недостатъчните приходи към сметосъбиране и сметоизвозване, т.е. ние нямаме достатъчно приходи и затова си връщаме тези отчисления, за да можем да подпомогнем до някъде общинска фирма Синева. Въпреки всичко пак парите не са достатъчни, има недобор и недостиг. Четвърта точка – актуализиране размера на основните месечни работни заплати на кметове на кметства в община Силистра. Тук актуализирахме заплатите на кметовете на кметства, понеже те трябва да минат през общински съвет. Иначе цялата общинска администрация получава 5% увеличение на заплатите, както е по закон. Това се формира заради официалната инфлация според НСИ, която официално е 5%, макар и естествено никой да не вярва в това. Пета точка – отчет за изпълнението на актовете, приети от Общински съвет Силистра. Този отчет се прави също на всеки 6 месеца. Общинска администрация е длъжна да представи на Общински съвет какво е вършила през тези 6 месеца по взетите решения на редовни сесии и на извънредни такива. Шеста точка – откриване на процедура за разпределение и възлагане на автобусни превози по линии от утвърдената общинска транспортна схема. Тук става въпрос за маршрутната линия Силистра-Айдемир. Предстои да бъде избран официално вече изпълнител на маршрута, защото, както някои хора може би помнят, той се отказа. Предният той се отказа и този беше назначен по спешност. Предполагам, същия ще кандидатства отново. Тук аз попитах изрично вчера на комисиите дали се очаква поскъпване на билетчетата. От общинска администрация ми отговориха, че не се очаква такова и ще работят това да не се случи. Надяваме се да е така. Ще следим. Седма точка. Приемане на програма за овладяване популацията на безстопанствените кучета. Тази програма е направена със съдействието на доброволци от приюта и на директорката
конкретно от на приюта в Калипетрово. Програмата е добра, но всички стигнахме до извода, че изпълнението зависи от много други фактори. Трябва да се осъществява контрол, превенция, също така и средствата не достигат. Хората там работят на минимални заплати и общо взето има какво да се желае, но сме приели тази програма и ще работим по нея, ще се опитаме да осигуряваме финанси и ще се опитаме да извършваме контрол и да образоваме хората по тези теми. Следваща точка 8. Реализиране на проект Топъл обяд в община Силистра. Това също е докладна, която трябва да мине през Общински съвет. Става въпрос за храната, която се приготвя и се разнася по домовете, главно на стари хора, които нямат кой да се грижи за тях. Тук естествено всички сме гласували за. Следваща докладна. Отчет за дейността на Комисията за определяне на жени, семейства и двойки с репродуктивни проблеми. Това е една помощ, която ние от Възраждане предложихме да бъде увеличена още с влизането си като общински съветници от 1000 на 2000 лева и облегчихме условията за кандидатстване. Много ни радва това, че когато влязохме, 6 двойки се бяха възползвали годишно, горе-долу 6 двойки годишно се бяха възползвали от тази помощ. Гледаме в отчета за 2025 година, че те вече са 15 двойки, което за нас е знак за добре свършена работа. Следваща точка 10. Сключване на предварителен договор с Елика Инвест ЕООД за продажба на имот общинска собственост. Тук става въпрос за един път, който минава между два имота и двата собственост на Елика. Там те правят яхти и други производства, предполагам. Пътят им е нужен, за да могат да си прекарват яхтите по собствен път директно до Дунав, което до сега не е било възможно. Аз лично тук съм за и повечето общински съветници бяха за. Единственото, което не бях за, е това, че цената на имота беше намалена от приблизително 65 000 евро на 30 000 евро, нещо такова. Повече от 2 пъти беше намалена цената по предложение на Георги Гайдаров и Стефан Железов. Аз лично не го одобрих това, но продажбата не е лоша, защото този път реално не се ползва от никой, а Елика са добър инвеститор в нашата община. Те си поддържат имотите и като цяло са образцов работодател, доколкото аз виждам и знам. Следваща точка 11. Определяне на свободни общински пасища и мери за 2027 година. Също регулярна докладна. Тези пасища и мери минават през Общински съвет и после биват раздавани на търг или под наем.